Добро утро, YouTube! Макар че за някой от вас няма да е добро утро, защото ще гледате този клип вечер, но както и да е, за мен е добро утро. Теглото ми тази сутрин беше 92,8 кг, което по принцип е в нормите ми за момента. По принцип съм около 93 кг сега, така че окей. Обаче имаше дни през седмицата, в които теглото ми беше супер различното. В някои дни беше 91 кг, в други дни 93,5, в други дни 92 кг. И това ако беше някой друг, примерно, защото съм забелязал, че някои хора носят шашка. Това, ако беше някой друг, щеше супер много да се притесни и да започне да се чуди какво става. Защото съм имал такива случаи, имам клиенти. И ми пишат, примерно, абе, днеска съм с примерно 2 кг повече, днеска съм с 2 кг по-малко, мускулна маса ли те губих, мазнини ли качих, какво става, защото така ми се променя теглото. И сега ще го кажа и на вас, това, което казвам на клиентите си. Това, което трябва да гледате. И това, което аз гледам, е средното тегло за седмицата на дадения човек, както и моето. Защото тялото е машина, която вие не можете да разберете. В смисъл, нормално е всеки ден теглото да ви е различно. В някои дни може да е супер различното и това е окей. На много неща се дължи това, но вас не ви интересува на какво се дължи. Това, което ви интересува, е средното тегло за седмицата. И как ще намира средното тегло за седмицата? Просто трябва да се мерите всеки ден. След това в края на седмица трябва да съберете всички тези стойности и получената стойност трябва да и намерите средно аритметичното. И това, което се получава, е средното тегло за седмицата. И всъщност, ако вие се мерите всяка седмица и така намерите средното тегло за седмицата от седмица за седмица и ги сравните в края, то ще видите, че толкова голяма разлика няма. И точно заради това ви препоръчвам, не се вмънчавайте толкова в теглото си абсолютно всеки ден, защото това може да ви повлияе негативно. Това, което искам да ви кажа, че няма как вие за един ден да загубите примерно 1 кг мускулна маса, 2 кг мускулна маса и да пъкачите 1 кг мазнини, 2 кг мазнини и така нататък. Това е физически невъзможно. Не стават неща толкова бързо, така че успокойте се. Това беше моят съвет към вас. Просто сега ми дойде на ум да го кажа, защото наистина тази седмица теглото ми беше малко по-променливо, което предполагам се дължи на много работи, като например липса на сън, защото тази седмица не спя много. Малко ми натоварна, повече стрес има и сега ще ви обясня защо. Това го бях казал и в последния клип, в който стеглих печелище, Томбота с КФД. Та, тази седмица, общо взето, откакто се прибрах в Дания, аз работя всеки ден. Причината е първо, че по принцип съм си на работа в пицарията, в която работя като delivery guy. И второто е, че трябваше и все още трябва да връщам часове на другите работници. Защото докато бях в Англия и България, все пак аз не съм работил, нямаше как да работя. И съответно другите работници са ми взели моите смяни, така че аз сега трябва да ги върна. И общо взето работя абсолютно всеки ден. И имам още немалко време да работя. Другото, което е, ще започвам друга работа. Всъщност ще напускам тази работа в пицарията и ще започна друга работа, което всъщност е добра новина. Защото другата работа е като фотограф в един нощен бар. Няколко пъти заместах един приятел там преди няколко месеца и мога да ви кажа, че доста ми харесва работата, е супер, в смисъл отивате там, снимате, слушате си музика, после прибирате се, обработвате снимките, качвате ги и така, нататък. Доста яка работа и най-хубавото за тази работа е, че аз ще работя само петък и събота. И през цялото друго време, през седмицата, аз съм свободен, т.е. не съм на работа, защото с тази работа в пицарията трябваше да работя 4 дни в седмицата по 5 часа, което са 20 часа на седмица. Което не е супер много, не е супер много, обаче като трябва да комбинирам това с университет, тренировки, клипове и всички други работи, които правя, просто стават много неща. Не ми е проблем да работя повече време, работил съм на автомивка по 12 часа на ден, така че не си мисля, че се лигавя, но просто в комбинацията с всички други тези сериозни неща наистина е много трудно, така че се радвам, че ще мога да започна по-лека работа, ще мога да работя по-малко на седмица и ще мога да обърна повече внимание на университета, на тренировките, на клиповете най-вече, защото през 2017 година имам доста големи планове. Така че да, ще видим какво ще стане. И да. Сега ще отида си направя закуска. Трябва да звъна по някое време на Камил, защото трябва да ходим да тренираме. И то бързичко, защото после трябва да ходя на работа, разбира се.
200 грама йогурт, 100 грама овсенятки и една доза протеин. Едно корни, което е със остатъчно масло и шоколад. Между време, докато ям, ще звънна на Камил, за да се разберем за тренировка, кога да ходим. Ще ми пускаш ти, ще ми пускаш гласова почта. Камил вече го няма никакъв от един час, може би, и в крайна сметка, ако продължава да не се дига телефон, ще трябва да отида на тренировка сам. Просто нямам избор, смисъл. Трябва да на работа. Не мога да отида по-късно фитнес. Камил е на вратата в момента. Я да видим върши пионката. Hello, sexy muscle boy. Can I touch your chest? Your biceps? Yeah. You can come if you want. How are you, muscle boy? What do you want from me? I don't know, just say you're gonna talk. No, I'm gonna say it. You haven't said it for a moment. I'm gonna say it when I'm ready to say it. So you're not ready? No, I'm not ready yet. Yet? Okay. Do you know what we are training today? Upper body. Just don't say like this. Upper body? Yeah. Man, you don't know the training program. I know that. No, we are training chest and back. Upper only body. Well, it's not the whole upper body. Yeah. Вече сме в залата и първото упражнение, което ще направим, ще е за гърди. Горна лежанка с дъмбели. 3-4 серии. Тренирата ще са между 8 и 10. Yeah. There was a little boy who had these digital toys. He'd kill off all of his joy and leave him always annoyed. Destroyed everything he enjoyed to the point he could never rejoice. No choice, he's a mainframe slave with a brain powered by games. With violence but guns, grenades, arcades is where he stayed and played till the morning came. That became all that he could reclaim. It's a shame he cannot maintain or explain how he got addicted. All he knows is he is gifted in his twisted little mind. Just another lost kid living generation Y, where their lives running by. Everything starting with I, cause it's me, me, me. Either that or I will die. I this and I that. Made reality a lie. Just another lost kid living generation Y, where their lives running by. Everything starting with I, cause it's me, me, me. Either that or I will die. I this and I that. Made reality a lie. I this, I that. With no eye contact, no real ties on that. You will die on max. You rely on apps to get you through your day. Get your high on caps, like you're locked up in a safe. Rapping in caps, like it in the picture, no backdrops. How would you play on the blacktops? Or you could play on your laptop, or you could chat talk, playing some black ops. All of a sudden it crack drops. Oh shit, still got your PlayStation, where you will stay stationed till your whole day's wasted. Just another lost kid, living generation Y, where their lives running by. Everything starting with I, cause it's me, me, me. Either that or I will die. I this and I that. Made reality a lie. Just another lost kid living generation Y, where their lives running by. Everything starting with I, cause it's me, me, me. Either that or I will die. I this and I that. Made reality a lie. I am living in the future. All I see is computers. All these first person shooters make nerds like me not the losers. I can't be an accuser when I'm the biggest abuser. On the topics of electronics, I'm a prime time consumer. So are we robots or humans? Are we monsters or mutants? Are we teachers or students? Can't decipher the blueprint. So sick of following movements that don't make any improvements. We all are servants to the system, only causing pollution. See, just I'm another lost kid living generation Y, where their lives running by. Everything starting with I, cause it's me, me, me. Either that or I will die. I this and I that. Made reality a lie. Just another lost kid living generation Y, where their lives running by. Everything starting with I, cause it's me, me, me. Either that or I will die. I this and I that. Made reality a lie. Сега си прибрах, ще си направя същото, което ядох сутринта. Овсенятки, йогурт и една доза протеин. И имам още доста калории малко си за днес. Особено въглехидрати, мазнини. Много си забавен. Сега ще хапна. Две тортили съм си направил. Вътре има салата от айсберг. Малко картофи и пилешки гърди. Добро утро днес, 27 януари, който е петък.
Вчера не снимах до края на дня, защото нямаше какво толкова да снимам, смисъл. Прибрах се от фитнес, нали, показах ви това, което ярах след фитнес. И после отидох на работа, после прибрах в нас. Заготвих си, ядох, после свърших малко работа на лаптопа и легнах спа. Това е нищо интересно. Днеска денят ще ми е малко по-забързан. Имам доста работа я правя. Трябва да отида някакси на фитнес. Трябва да отида да си взема камерата, която съм си поръчал, защото си поръчах камера, понеже нали ще работя в бара. А от бара не ми предоставят камера, трябва да си имам собствена камера. Така че си поръчах камера. От интернет днеска трябва да дойде да си я взема. Надявам се да успея. Трябва да взема отделно светкавица от едно момче назаем, за да ползвам тази вечер. Също така, какво ще трябваше да правя? Да, трябва да ходя на работа в пицарията отново. Защото тази цялата седмица работа абсолютно всеки ден. След това трябва да ходя на работа в бара вечерта. И общо взето, днеска почти няма среда в нас. Никакво свободно време. Много ще забързам ежедневието, така че не знам колко ще успея да снимам днес. Надявам се, да мога да успея да снимам повече неща, но сега ще видим. Между другото, днес съм 91,8 кг. Затова и говоря, в смисъл, че тази седмица просто всеки ден тегото ми е някакво супер различното. Да започваме. Сложих 200 грама извара, 50 грама обесени ядки и може би ще изям след това един банан, но няма да ям повече от това, защото трябва да тренирам след половин час и не искам да се чувствам пълен и да ми е тежко. Супер предясалия съм, трябва да се обръснам, сигурно ще чак вечерта, преди да отида на работа в бара. Сега хапнах, трябва след 20 минути максимум да ходя на тренировка. С Камил по принцип се бяхме разбрали в 11 да ходим, обаче ще трябва в 10:30 аз да отида. Казах му, той каза, че той е с мен, въпреки че сега е станал. Малко май се издразни, ама какво да направя, смисъл, така стават нещата при мен в последствие, защото нямам свободно време и не мога да спазвам такива фиксирани часове. Така че, да, аз му казах, ако не иска, смисъл, ако не иска да ходи на тренировка, да не идва с мен, ама май ще идва, ще видим. Днес ще правим крака, ще започнем с клекове. 5 серии по 5 повторения, като постепенно увеличаваме тежестта, последната серия трябва да е най-тежка. Нещо леко коляното ме наболва, защото вчера на работа чаках стълбите по блоковете, като е нормален. Ще ми кажеш преди тренировката. Тренировката беше супер гадна, супер шибана. Да, тренировката беше супер кофти. Много зле чувствам, смисъл. Аз направо станах. Ярко му постежах. Да, нито съм изчакал малко с тази храна. Другото, което не се ни спах добре. Нормално, че няма да ми е добре тренировката.
Много зле мина. Не съм записал всичките упражнения, които правих. И след тая трябва да се прибера в нас, трябва да ям нещо бързо. После трябва да отида до едно момче да взема на неговата камера и светкавица, защото се оказа, че моята камера няма да постигне днес. После трябва да се прибера, си скътва нещо, да ям, после на работа, после на другата работа. И ще се прибера в нас чак към 3 сутринта на другия ден. Нещо сурд се получава. Айде, първо после трябва да обработвам снимки. Право ще лесно. Прибрах се в нас преди малко и скъпах се, защото когато се прибирах към нас след като взех камерата, по пътя намерих едно място, където правят пострижка. И понеже видях, че има толкова много хора и ще може да ме пострижи бързо, реших да влеза. Влязох, постригаха ме. Нещо много не се изкъпи, защото косата ми отгоре ми направих много къса. Казах да ми е правят много къса, но те ми направих къса, както винаги се случва, когато отида да се пострига някъде. Ама да, не е толкова зле. Мисля, окей. Окей, да. По принцип, така на рандом място за пострижка не ходя, защото имам лоши спомени от България. Един път така направих в България, във Враца, и тази жена, която тръгна да ме постригва, беше нова на това място. Майсичките там беха нови, така че дори някоя друга да ме беше постригва, все същата работа. Та, като видях как ме постригва, като видях колко зле ме прави, просто казах, моля ти се, спри, тръгвам си. И станах и ще тръгнах. И всичките събрах на един клуб. Жената за жалост почна да плаче, за което ми станах малко кофти, защото да, мисля, сигурно е кофти, ама няма какво направя. Ако я бях оставил да ме постриже, мисля, до края сигурно щях съм нула номер. Накрая, та, станах и тръгнах. Всичките почнаха викат, абе добре си, бе, добре си, остави жената да довърши. И аз просто излезах и тръгнах, не съм плащал. Защото смятам, че не трябва да плащам за нещо, което не ми харесва и което не е довършено, така че да, просто тръгнах. И по принцип на такива рандом места, не хора за пострижка, винаги трябва или някой приятел да ми е казал за самото място, че е добро и съответният човек постига добре, или от някъде друга да ти има добри коментари, за да отиде там. Обаче, да, не знам какво ми става днеска, реших да отида се пострижа и не е толкова зле. Добре, имам коса някаква останала. Помня, така че, да. Сега ще ви покажа камерата, която взех от момчето, защото всъщност камерата, която съм си поръчал, е абсолютно... Ето това е камерата, с която, когато замествах това момче, понеже той работеше в същия бар, с тази камера снимах, когато го замествах, това е неговата камера, това е неговата светкавица. И камерата, която аз съм си поръчал, е абсолютно същата Canon 60D. Смятам, че е добра камера. Реших да си поръчам същата камера, защото вече съм снимал с нея и общо взето знам как снима. Добре снима, харесва ми и не исках да рискувам да си поръчам нещо друго, с което не съм много запознат. Ето и светкавицата. Всъщност светкавицата, която аз поръчах, мисля, че е същата. Само не съм сигурен дали е втората версия или първата, но мисля, че е същата. Да. И това е. Камерата е добра, светкавицата е добра. Якото е, че като си взема камерата, в смисъл като ми пристигне камерата и светкавицата, ще мога да си правя снимки навън. С Камила ще си правим фотосесии. Ще карам и страни да ме снимам някой път, за да имам хубави снимки, качествени снимки. Защото с тази камера, която записвам в момента клиповете, тя не е точно за снимки и не прави особено качествени снимки. За клипове е много добра, определено, но за снимки не толкова. Така че се радвам, че ще си взема и друга камера, която ще мога да ползвам и за работа, за хоби и за всичко друго. Сега сигурно тези от вас, които разбират повече, ще кажат, ами да, тя може да снима добре, ама и лещите имат голямо значение. Да, лещите имат огромно значение, проверил съм и тях, взел съм. В смисъл камерата върви с лещи, тази, която съм си поръчал, които са добри. Така че всичко е толкова. Ето ми го и първото по-твърдо хранене, ако мога така да се изразя, след тренировка, защото след тренировка просто хапнах увесенятки с протеинче и това беше. Това са някакви като питки, хлебчета, две такива хлебчета си направих, пълнозърнести. На фурната, те са на сестра, между другото. Аз ги откраднах леко. Сигурно като видиш, ще ми се скарам, а ще изземам после. И тук съм си направил 5 цели яйца на тиган с малко айсберг салата. Тя ще слизам за работа, ма преди това. Аз се забавя. Ще ви дам на сестра ми да ви поговори малко. Я кажи какво прави днес. Да направиш влога малко по-интересно. Спри, защото не е интересно. Спри го! Интересно ми казвам, да разкажеш какво прави днес на хората. Бях на работа и после ходих на дипломирането на Мишо.
Какво работиш? В една компания за графичен дизайн, обаче не е забавно, защото изглеждам като... Хората казват, че си красива, мисля на какво дете ти има. Имаш коментари, че си много красива. Не. Не си ли? Не знаю. Глава си. Благодаря. Защо се криш така? Ай, стига толкова. Чао. Няма как да си взема смен на работа. Пицарията обаче, като се прибера, ще се видим пак. Преди половин час се прибрах от работата в пицарията и сега ще ходя в бара. Изкъпах се, облекох се. Сега ще покажа как съм се облякал. Тази риза си я купих онзи ден. Да, общо гледат съм с черни дънки. Тази риза и... Това е. Нищо особено. Утре може би, като отида на работа в бара, ще се облича по-официално, ще видим. И така. Мисля да направя малко видео с камерата от бара, за да ви покажа каква обстановката там. Мен доста ми харесва, пускат много яка музика. Като цял бар е много готин. И да. Ами, точно това ще направя. Ще снимам видео от бар с другата камера. А сега ще сложа край на видео, в смисъл ще кажа... Това беше от мен за този клип, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. Може да го споделите, ако искате. Абонирайте се за канала ми, ако все още не сте го направили. Коментирайте долу в коментарите каквото искате, каквото и дойде на ум. И изгледайте клипа до край, за да видите как е в бара. Ще се видим в следващия клип. Peace! Sometimes it gets hard trying to reach my goal.